Първият лектор за днес ще бъде от Love&Shakti център град София, госпожа Любов Shakti. Тя ще говори за емоциите, преход от съзнанието на вътрешното дете към съзнанието на зрелия родител. Приятно слушане! Здравейте, добре дошли! Радвам се, че сте тук. Радвам се, че отваряте пространство. Радвам се, че сте различни. Радвам се, че сте чувствителни, защото този фестивал е със смисъл за децата. А към децата ние трябва да бъдем наистина чувствителни. И не само към нашите външни деца, а към нашите вътрешни деца. Така че благодаря, че търсите нови подходи и начини. Благодаря, че се интересувате за едни нови взаимоотношения деца-родители. Благодаря, че си ангажирате времето и средствата, за да разширите съзнанието си в тази посока и да дадете най-доброто на децата си и на себе си. Питам се да се настроя към аурата на групата. Вашата енергия носи емоционална и енергийна чистота. И ще се опитам да се свържа, за да можем да имаме едно преживяване заедно с вас. Как да се свържем с нашето вътрешно дете? Преди да поемем отговорност за външното дете, трябва да поемем отговорност за нашето вътрешно пространство, нашето вътрешно дете. Нашето вътрешно дете, знаете ли къде се намира? Нашето вътрешно дете се намира в нашето тяло, в нашите емоции, в нашите усещания, в нашите чувства, в нашите мисли. Искам да ви дам едно преживяване с вътрешното дете, защото много се пише, много се говори, но работата с трансформация на емоциите се случва само през чувстване, през усещане. Няма как да имате връзка с вашето емоционално тяло, ако не сте чувствителни и свързани с себе си. Но тъй като ние сме един комплекс ум-тяло, когато ума говори е шумен, вашето емоционално тяло е не свързано с вас. Вашето съзнание, вашия наблюдател, вашия съзнателен аз не може да констатира какво се случва с вашата собствена енергия. И затова аз искам да помоля за малко внимание, присъствие, за да може да почувствате, да се докоснете до усещането на това пространство. Добре? Окей. Сега, вижте дали може да си кажете: да, в момента има шум и винаги ще има шум около нас. Никой няма да ни пази специална тишина. Но това не ни пречи да си дадем внимание. И тогава можем да кажем: да, окей, малко съм раздразнен, но ще се опитам да се фокусирам върху себе си, върху моето усещане. Какво означава да присъствате във вашето тяло? Да присъствате с вашите мисли, да присъствате с вашите емоции, с вашите усещания, за да може да живеете от вашата вътрешна същност, от вашата най-истинска и свещена част, вашата енергия. Това означава да присъствате с всичко, което е във вас.
без да го следвате, просто присъствате. Това означава да имате дистанция и едновременно свързаност от мислите, чувствата, усещанията. Констатирате тяхното присъствие в тялото ви, но не им давате енергия и внимание. Просто констатирате присъствие, чувствате ги, усещате ги, давате им пространство, но не давате енергия да се реализират. Добре, нека да го направим сега. Отпускате се удобно, настанете се на стола, на който сте, удобно тялото да бъде. Може да изправен гърба. Усетете стъпалата си. Може да затворите очите. И вижте дали може да се свържете с вашето дишане. Да се свържете с вашето дишане. И нека то да стане през устата. Издишайте няколко пъти дълбоко. Външният свят, ангажиментите, стреса непрекъснато ни отнемат от нас самите. Нека да оставим за момента външния свят и да обърнем внимание на нашето вътрешно пространство. Независимо какво се случва навън. Защото нашата реалност е вътре в нас, не е навън. Сега усетете стъпалата, как са стъпили на пода. Така, почувствайте как е за вас да сте стъпили. Дали чувствате краката си? Чувствате ли ги или не, все едно ги няма? Дали е удобно на стъпалата ви? Дали добре стоите в собствените си обувки? Може би никога не сте обръщали внимание как и да се чувствате вътре в себе си. Не имам време. Усещате вашата основа стъпалата. Стъпалата психологически означава да застана зад себе си. Да имам пространство и място съм заземен. Да имам право да бъда тук. Така че усетете вашето право да сте тук, заземени със себе си, с вашата уникалност, с вашата индивидуалност, с вашата субективна реалност. Истината е субективна, няма обективна истина. И тя се разгръща, ако обърнете внимание. Забелязвате как се чувствате, казвате да. Окей, това е вътре в мен и има причина да е така. След това продължавате, усещате пръстците, глезените. Отпускате се с това, което е и започвате да се сприятелявате с вашите усещания. Всичко, което е било свито и невидяно във вас, неусетено ще се появи. И вие трябва да му кажете добре дошло. Искам да се сприятели с теб, за да видя как да се погрижа за теб. И усетете коленете, почувствайте бедрата си. По-добре е наистина да се затворите очите, защото може да се свържете. Винаги може да погледнете, но да гледате през вашите собствени очи. Ако не може да затворите очи, забележете защо. Може би не може да пуснете контрола. И ако е така, кажете да, страхувам се да пусна контрола. Няма лошо от това, което ще видите. Въпросът е да имате връзка с него. Забележете какви чувства идват във вас, когато слушате моя глас. Може би някой от вашето минало казва, или се съпротивлява, или се бунтува, или се чувствате неудобно и неловко, защото не сте имали такова преживяване. Но сетете сега казвам, докосва стола. Почувствайте, това сте вие. Това е вашето субективно усещане. Това е вашето уникално възприемане на този момент, тук и сега. Няма друго време. Това е вашата възможност да разберете кой сте сега.
и как преживявате този момент сега. Почувствайте след това дали ви е удобно в кръста, в тази. Може би има напрежение. И сега може би се сещате, че трябва да направите нещо за себе си, защото откривате болката. Или пък нищо не чувствате. Изолирали сте се. Какво да направя, като ме боли? Просто трябва да продължа. Ще затворя това усещане. И така продължавате, докато в един момент вече нищо не може да се направи толкова силно. И трябва болестта да ви припомни, че нещо сте пренебрегнали. Усетете гърба, как докосва облегалката. Почувствайте врата, как се чувства в момента. Може да е схванат, може да боли, може да не го усещате. Почувствайте главата, как стои, може би иска да падне напред или да се тръгне назад. Може би много усилия трябва за това. И кажете на всичко да. Дишайте през устата. Може да ви е странно да чувате такова издишване. Обикновено някой пита, какво ти става, нещо не е наред ли? Не, за Бога имам право да дишам дълбоко и да се отпускам. Дишайте и се отпускайте. Колкото повече сте релаксирани, толкова повече чувствате какво се случва в вас. Когато сте стегнати, забързани, вашето здраве, вашето щастие не са в ръцете ви. И сега ще почнете да усещате разни неща. Почувствайте как се чувствате да сте тук. Усетете какво е отношението ви да чувате звуците наоколо, шума на децата. Може да ви дразнат, може да не обръщате внимание. Вижте какво е вашето лично усещане, как е за вас. Това е нещо много лично. Имате право да се чувствате различно. Всеки човек се чувства по различен начин. Усетете как е за вас и кажете да на това ваше лично възприятие. Имате право да бъдете различни във всеки един момент. Имате право да се промените във всеки един момент. В момента, който кажем да на някакво усещане, моментално се променя в нещо друго. Така че не е нужно нещо задължително при всички да се случва. Всеки има собствен ритъм, собствено време, собствена настройка. И това е, че вие сте различни. Всички сте различни. Няма нужда да се сравняваме. Дишаме още няколко пъти. Вижте дали ви е трудно, може би е трудно да издишате на глас, да не притеснявате околните, как ще ви. Може да помислят за вас, да не би да помислят, че нещо не ви е наред. Имате право да сте отпуснати. Дайте си време да кажете да на себе си. И сега забележете, погледнете се отгоре над вас. Погледнете себе си. Погледнете себе си с вашето собствено име. И кажете да на вашите мисли, които вървят в момента, на вашите чувства, на вашите усещания, на себе си такъв какъвто сте. Защо ли? Защото нищо не сте могли да направите, когато сте били малки. Вашето тяло носи историята на вашето дете. И то е тук сега и иска от съзнателната ви част да му помогнете. Иска да го видите най-после. Чака момента да пораснете, за да бъде видяно. Това дете ви доведе тук. Това дете не спира да ви бута. Това дете иска повече от живота и от нещата. Това дете е много любопитно, много живо. То носи качества. Иска да бъде видяно, иска да влезе в живота ви. И ще ви говори по различен начин. Чрез емоции, чрез болки, чрез усещания. Стига да може да ви събуди. Ще направи всичко, което е възможно.
Дори може да ви разболее, за да ви събуди. Да погледнете, че съществува. Добре. И сега може да отворите очи. Върнете се тук. Отворете очи, това е да сте свързани с този момент. Сега сте тук, но освен другите, ви има и вас. Някаква част от вас се показва. Когато сте свързани с другите, трябва да правите връзка от това пространство на вътрешното дете. И така разбирате повече за него, за да разберете как да го подкрепите във всеки един момент. По този начин енергията, запечатана в детското съзнание, започва да расте. И това е отговорността на големия човек. Да съзрее енергията от съзнанието на вътрешното дете. Искате ли да ви кажа от кое пространство се създават всички болести и проблеми? От това пространство. Това пространство е вашето подсъзнание. Това е част от вашето истинско същество. То е много обширно и много голямо. То е свързано с универсалното космическо поле. Всички проблеми, всички неща, които е трябвало да свие, за да може да оцелее, когато е било малко детето, защото ние всички сме жертви на това обуславяне на миналото. Ограниченията на родителите създават в нас ограничения, спират ни всички детски импулси, всички качества от страх, от възпитание, от вярване, от добри намерения в кавички. И какво мислите, че трябва да прави детето? Трябва да потисне всичко това, да каже: добре, мамо, добре, татко, вие сте големите, вие знаете, аз ще замълча, ще спра, ще се изключа. И тогава вие забравяте, слагате го това пространство в сенките, отива там забравено и ставате послушни. И тогава никога не знаете, че има такова нещо, само може да се разбере по сълзите, че има такова пространство. Забравено пространство. Никога не можахте да си позволите да кажете какво чувствате. Защото за едно дете би било предало инстинктите си, но не и любовта. Детето без любов и приемане не може да оцелее. Би умряло. Няма друг избор. Трябва да предаде своите инстинкти, своите качества, своите мечти, за да има вашата любов и вашето разположение. И така неговата енергия се обуславя. Разбира се, това е много тежко за него. Енергията трябва да се убие. Ако то не може да ви каже: спри, нараняваш ме, тогава спира собствената си жизненост и прави защита в тялото. След това трябва да се изключи от това болезнено усещане, от тези болезнени чувства и трябва да забрави. За да не се срещне повече с тези усещания и опасност за живота, защото никой дете без сигурност не би оцеляло, и това е основният инстинкт, детето започва да има поведение, за да предотврати досега с тези емоции и чувства. Те са негативни, болезнени, нито едно дете не може да остане с тях. Това е реалността на неговите родители, това не е обективната реалност. Това са ограниченията на родителите, които нараняват емоционалното тяло на детето. И тогава то трябва да понесе това нараняване, като извършва поведения удобни за родителите, за да може да оцелее. Тогава това се нарича защита и тя е свързана с липса на съзнание за нас самите, поведение, което се повтаря отново и отново. Това поведение рано или късно се проваля, никога нищо не може да получите отново, но продължавате, надявайки се, опитвайки се, надявайки се, вярвайки се, докато остареете или докато се разболеете. Тези защити създават болестите в тялото и искам да ви покажа как се случва това. Това е с червеното, е психоемоционалното тяло. Това е на една жена.
Това е лявата половина, това, което е получил от майката, а това е дясната половина, това, което е получил от бащата като поведение. Модел за поведение от жена и от мъж. Това в червеното е психоемоционалното тяло. Това е енергията, която се е приучила. Още на 2 години детето знае как ще получи от вас необходимите неща. То се научава, разпознава ви. И енергията му вече започва да е манипулирана от вашето поведение. Така че всички тези неща, свивания, това са потисната енергия. Тези свивани потисната енергия създават голямо напрежение. Тези качества, когато детето ги изрази, се появява страх, свиване и колапс. При всяка една ситуация, която отключи тези усещания на невроза и отдолу качества, които са били затворени, вие усещате силен дискомфорт. Активира се вашето емоционално тяло. Започвате да получавате сърцебиене, изпотяване, главоболие. Това се нарича активиране на рани, на травми, стари травми. Знаете ли какво стои за това свиване? Невроза, дълбинна тревожност, а под нея ваше качество. Стойностно качество, което сте затворили, защото някой от вашето обкръжение не го е толерирал. Сега, каква е опасността ли? В синьото е физическото тяло. Ето сега, например, тази жена имаше проблеми с глътката, трахея, щитовидна жлеза, имаше наченки на автоимунно заболяване. Никога не може да говори за нейните емоции, как се чувства. Никой не беше застанал зад нея, майка й беше слаба, нямаше никакви сили да я подкрепи, а бащата деспот. Бащата, разбира се, изискваше от детето да му служи и го наказваше със строгото си поведение. Майка и момиче бяха изплашени от деспотичен баща. Съответно, тя трябваше да има наченки на туморни клетки и автоимунно заболяване. Ето това нараняване, ако не се изведе, тялото започва да съдържа напрежение в физическото си измерение и в един момент, сега ще видите по-нататъка, емоционалното тяло, може ли полето? Сега ще видите това, какво проявление прави. Това е психоемоционалното тяло на тази жена, а това е физическото тяло. Психоемоционалното тяло, там където е потиснато, означава, че енергията не функционира. Ако тя не функционира, енергията е вътре в тялото и тя ви разболява. Тази потисната енергия, в същото време, ако се разгърне, ви прави щастливи и осъществени, ако бъде потисната, разболява тялото. Нямате право да задържате енергия, която носите за живота. И затова отговорността е да се разбере защо имате тази невроза, какво стои под нея, какво носите, какъв страх от миналото. Всички неврози, всички емоции са от миналото. Нищо не е в настоящето. Ако вие преработите травмите от миналото, вие ще виждате чисто реалността. Така че отговорността ни като големи и като малки, защото представете ли си тази жена, която има проблеми тук, това означава блокирана енергия и модел на поведение. Тя ще носи страх да бъде себе си. Следователно няма да позволи на дъщерята, която има, да бъде себе си и съответно ще наранява с нейното нараняване нейните деца. Съответно след това ще се мултиплицира в нейните деца, в нейните внуци и ще продължи. Ние сме тук, за да изчистим нараняванията си, защото само ние можем да ги направим. Ако не, ще ги видим през нашите деца и през нашето поколение. И това е нашата отговорност. Да бъдем чисти, за да можем да ги срещнем по чист начин и да подкрепим техните деца, а не да изискваме те да бъдат големите, а не малките. Защото ако някой дете не е получило, рано или късно иска да получи. Така че този родител, който е дал на неговия си родител, не може да даде на детето си. Няма откъде да го вземе. Трябва да има получаване, за да може да даде. А отговорността на по-големите е тази, че винаги по-големият е по-отговорен. Той е довел това дете тук, той има ангажимент да се грижи и да му дава безусловно, докато е малко. И няма връщане. Няма такова нещо като връщане. Родителя дава на детето, детето на неговите деца. Обикновено в България е точно обратно. Даваме на родителите, след това трябва някой на нас да ни дава и съответно това трябва да са децата. Разбирате ли колко погрешно обърнато това са закони, природни закони, които ние не спазваме и се обръщат срещу нас?
Какво се случва тук? Виждате всички тези цепнатини изчерпват физическата енергия на физическото тяло и съответно по-късно това ще се намали и вече тази жена няма да има повече шанс да се излекува. Нито ще има енергия. Цялата енергия от това потискане до това преекспониране на физическа енергия и стрес трябва да го поеме тялото, вместо тази енергия да отиде и да функционира тялото чрез нея, за да може да разгърне своя потенциал. И сега нека да видим това как ще се отрази в чакрите. Вижте чакрите. Какво става от психоемоционалното тяло? Потиснат инстинкт, изплашено момиче. Втора чакра е в рационалния център, в рационалната страна, което означава, че вместо да чувства своите нужди, вместо да чувства потребностите си, вместо да прави това, което обича, да разбере за какво е тук на този свят, вместо да разгърне нейните интереси, тя трябва да обслужва чужди интереси. Винаги е готова да се помогне на някой мъж, да помогне на мъжа в бизнеса, в работата, да направи нещо, винаги с очакване да получи и никога няма. Никой не й връща, защото никой не го иска от това. Просто това е нейното усещане в нейната глава, в нейния модел, по който функционира енергията им. Съответно, нейните емоции като жена не са валидни. Ако вие не чувате вашите емоции, не може да разберете какви са вашите нужди. Няма да знаете какви са вашите ценности, какви са вашите приоритети, какво искате да правите, какво обичате да правите, за какво сте тук, за какво имате енергия. Следователно, няма да имате желания, която желание да отиде към волята. Виждате ли нейната воля къде е потисната? Т.е. нейните желания обслужват чужда воля и тя продължава този момент. Непрекъснато създава, подкрепя бизнеси, след това изхвърлят и е на улицата и нейната енергия изтича за чужди ползи. Следователно сърцето е обезчувствано, свито, много малко функционира тази чакра. Тук също виждате, няма никакъв глас, затова има автоимунно заболяване, не може енергията да потече нагоре, за да може да каже какво чувства. Защото съзнанието, главата е тук, ума, за да отрази нашия субективен опит. Всеки един момент, в който аз чувствам нещо, трябва да го споделя, да кажа как е за мен това. Тук за вас сега в момента може да е много горещо, за мен да е студено и вие сте прави, аз съм права. 5 човека да имат, тук ще имат 5 различни усещания. Защо трябва един да казва как трябва да се чувстват всичките? Това е потиснатата емоция на жената, която никога не е уважена. Защото в мъжки свят жената е ирационална и това са глупости. Но това е нейната субективна реалност, нейната енергия, която избира какви са нейните нужди, специфични във всеки един момент, за да бъде себе си и да разгърне своята енергия. Тази енергия трябва да тече нагоре, за да може да сподели това с други същества. Но това е нейната субективна реалност. Първо трябва да разберете кои сте вие, а след това да го съобщите на другите. Това е творческият акт, гърлото, пета чакра. Да споделите какво сте открили. Да споделите, да дадете на света вашето умение, вашата ценност, да го споделите с други хора, за които то ще послужи. Когато обаче това не тече, тя започва да предвижда поведението на другите. Виждате в 6-та чакра, вместо яснота за това, което иска да прави, тя трябва непрекъснато да предвижда поведението на другите, чувствата на другите, за да може да се интегрира и да бъде приета. И съответно в 7-та чакра, виждате, това е в дясната страна, което означава рационализирана. За да бъде обичана, ще следва модела на баща ми. Бащата е насилник, тя също е насилник. Насилва себе си веднъж, насилва другите втори път. Тоест, за да бъде обичана и защитена, трябва да следва модела на баща ми. И в 7-та чакра тя не може да получи подкрепа от висшето познание, от мъдростта на Вселената, от други опитности. Разбира се, го получи, нали? Това вече е различно при нея. Но добре, че дойде това заболяване, че да се седи какво не е наред и да намери познание, което да й даде възможност да лекува себе си, детето си, живота си. Така, а виждате в физическото тяло, за да може да издържи това напрежение, чакрите
ето тук, виждате ли ги горе в синьо, трябва да работят до тавана. Представете ли си какъв разход на енергия? Тази енергия, ако се трансформира, тя е щастлива и реализирана, а в момента е нещастна, изтормозена и болна. Това е слепотата, която идва от това нараняване на емоционалното тяло, когато е била малка. И сега може да погледнем, И сега можем да видим баланса на женско-мъжка енергия. Виждате, отгоре е мъжката страна, рационалната, отдолу е женската. Всички нейни емоции са потиснати. Това е пространството на вътрешното дете, абсолютно потиснато. Тук това означава контрол, т.е. тя няма никакъв контрол върху собствените си емоции, върху живота си. Всичко е в потиснатата женска част, тя не живее от своята собствена реалност. И това може да продължава много дълго време така. Така, след лечението, разбира се, тези стойности се промениха и така вие може да видите също. Това е камерата на професор Коротков, може да измерва аурите, т.е. как в момента вие използвате вашите вътрешни ресурси. Т.е. вашето емоционално тяло, което е потиснато заради модела на оцеляване. И знаете ли защо се оставаме в модела на оцеляване? Без пари, без щастие, без близки, без реализация. Защото този модел ограничава нашата енергия и ни върти като хамстър в клетка. Да, в омагиосен порочен кръг. На всичкото отгоре това го предаваме на децата, защото децата носят аспекти от нас, които ние не сме реализирали и те ни показват другата част от нас, която иска да види живот. И казват, те създават своята конфронтация с нас. Това са наши нереализирани части и трябва да започне бой, конфронтация. Естествено, кой ще спечели, знаете ли? Родителя, който е много изплашен. Знаете ли кой потиска децата? Страха на родителя. Страха на родителя, ако е много силен и не си даде сметка за него, е контрол. Ще слушаш. Какво може да направи едно дете? Просто ще се подчини. Падат раменете му, пада волята ми. Добре, мамо, окей, както кажеш. Знаете ли какво прави? Съгласява се, но енергията му не се съгласява. Тя се скрива от него, отзад, и става пасивна агресивност, вироглавство. Този човек е толкова мил, ами идва да го убия, когато влезе някой в контакт с него. Как така се случва, че е толкова мил и нежен, а всъщност някаква част от него адски ме дразни? Знаете ли какво усещате? Нещо, което също имате вие. Всички, които имат пасивна агресивност, надушват пасивната агресивност в другия. И това се нарича проекция, което означава, че непрекъснато потиснатата, поляризирана енергия в нас ще се проявява отвън, чрез хора, ситуации и ще се перчи, за да я видим. Няма къде да избягаме всъщност. Наистина няма къде да се избяга. Идва или като негативни ситуации, т.е. тя се екстернализира. Идва в физическата реалност. Затова, ако искате да и получавате хубави неща, наистина трябва да преработите тази изтласкана, поляризирана, сенчеста част. И така, колко от вас толерират гнева? Бихте ли дигнали ръце, които имат връзка с гнева и биха се свързали с него и биха го показали? Или казали, аз съм много ядосан? Чувствате ли вина за това? Нали? Ще го смачкате веднага. Защо? Защото няма да бъдат прият. Знаете ли какво става с този гняв? Отива депресия. И къде отивате после? Нямате сила за вашия живот. Ето за това нашия център се занимава с трансформация. Тоест, трансформираме негативните емоции, инстинктивните енергии в нас, силата за нашия живот. Ако ние нямаме сила в първата чакра, в нашия инстинкт, и не сме готови да се откажем от одобрението на другите,
за да се свържем с нашите емоции, ние предаваме нашия инстинкт за живот на любовта и казваме: моля те, не искам да оцелявам, моля те, обичай ме. Моля те, предавам си пространството, само ме обичай. Какво означава това? И продължаваме да сме деца. Много хора от нас, всички 90%, вътре са деца. Тази емоционална енергия трябва да бъде осъзната. Защо предаваме мечтите си? Ами защото, така каза мама, татко, техните ограничения стават наши ограничения. Няма да ги конфронтираме, няма изобщо да се усъмниме. Продължаваме по същия начин. Какво прави малкото дете? То се отказва от собствените си чувства и нужди и казва: мамо, заради твоята любов ще бъда като теб. И взима това със себе си. И ставам заедно с мамо. Да, мамо, права си, точно така. Наистина. И детето загубва своите инстинкти и своите емоционални реакции. Знаете ли за какво е гнева? Гнева ви дава информация и той трябва да бъде на повърхността. От какво се страхувам? Какво мога да загубя, което е важно за мен? Разгневена съм, защото съм изплашена. В момента няма да мога да направя това, което е важно за мен. Какво лошо е в този гняв? Лошото е, когато този гняв се потисне и после, ако трябва да го пуснете, имате чувство, че ще убиете някого. Лошо е, когато един много тих човек след това ви наръга с нож, защото не е могъл да изпусне това напрежение и да разбере какъв му е проблема. Защото ако можете да разпуснете емоционалния балон, да разтоварите това напрежение от този страх, ще разберете точно какво имате нужда и ще си го дадете. Но ако отречете тази инстинктивна енергия, никога няма да разберете какъв ви е проблем. И никога няма да отидете във връзка с вашите собствени нужди, собствени потребности, за да бъдете щастливи и за да върнете отговорността към вас. Така че сега с тази лекция ви връщам отговорността. Така че наистина, преди да нараните детето, преди да го смачкате, преди да му предадете вашите страхове за негово добро, наистина стойте със страха, не го вярвайте, защото това е психологически страх. Червената линия, това е психологически страх, той не е настоящ. Нищо не е вярно от това, просто се усъмнявайте. Всичко, което е лошо и дискомфортно във вас, се усъмнявайте. Не се усъмнявайте в доброто, а се усъмнявайте в дискомфорта ви. Енергията от дискомфорта трябва да се върне в живота ви, да се реинтегрира в живота ви, да се освободи на специално място, със специална подкрепа, за да можете да завършите вашето минало и да бъдете чисти и нови и да позволите на децата ви да им дадете подкрепа да се разгърнат. Но ако един родител не е поел отговорността върху това, не може да види чисто детето си. Повярвайте ми, никак не е лесно. Затова пише: лесно е да контролираш, трудно е да трансформираш. Затова и аз създадах този център, тъй като това е целият ми живот в него. Аз бях едно такова дете, трябваше да се измъкна от тези неща. Наистина имаше много насилие, много смърт. Много слаби хора, много изплашени и трябваше да намеря връзката с моите чувства. И наистина това е дълъг път. Но сега аз видях този път, го провървях и мога да го дам за много кратко време на хора. Защото цялото това нещо трябваше да го мина и да го стегна в определена структура. Така че наистина добре дошли в нашия център. Ако решите, че ви е трудно, наистина трябва специализирана помощ. Не е толкова лесно. Позволете си да получите помощ. Ние всички имаме нужда да получим помощ. Така че добре дошли, ако почувствате, че това е момент за вас. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на госпожа Шакти. Прекрасна лекция.